Филинта, Горно Ново село. Да, от Горно Ново село. Да, секретар читалище. На читалището, да. Супер. Да ни разкажеш малко за вашите традиции тук по вашия край. Макар от една и съща община, нали, но сигурно има някакви различия, най-вече. Сега вече всичко е еднакво. Няма никакви различия. Кумове, едно време нямало, пък сега надиграването при нас, това е... Започна да се сближава традицията. Всичко еднакво се прави. Да. Ученици. Вие сте ученици. От детската градина са ученици. На еднаква възраст. Заедно сме тръгнали на училище, само... От едно село сте? Да, от едно село сме. Да. И средното образование, той в Чирпан, аз в Стара Загора. Ходи се. Да, ходи се от мъжката страна. Най-близки там баща му, той, тъй като нямаше майка, баба му, дядо му и такива. Разбира. Ритуали някакви, нещо... Посрещат се, нали, това вече след сватбата кафе с сол. Вие имате се предлага на младоженника. Защо? Така, и сега това. Сега ли продължава тази? Да, продължават. Твъртъка чиза се подготвя от женската страна, обаче се подрежда в мъжката къща, нали. Там се подрежда, каквото... Тирлици, едно време комбинезони. Няма да е един-два, около 30 комбинезона. Трябва да са наредени бродирани карета, ленини, тюлени, такива, и от тях 20-30 да са наредени тирлици, да видят булката какво носи в къщата. Одела, юргани, чаршафи, да, и такива. И отделно се простира и на мъжката страна. И мъжката дават юргани, каквото има, свекървата. Обувки и от четвъртъка, нали, посрещат женската страна, се хранят. Там мъже не присъстват. Само жените. И то... Така само жени се събират? Да, жени се събират, то нищо. Яде се, пие се, взима се чиза и се нарежда да се види. Да го видят всички. Както платове. Цялата стая с платове. И там къщата на младоженката, там се яде и се пие женската, там само се канят, които са, нали, снахи. Примерно той на Вуйчо му, жена му. Тоест роднините? Роднини, само най-близките там се канят. Да. И чиза се носи тук, и там се слага лихен се носи, чайник се носи, едно време за бебето вече се подготвя това. Ще от сватбата за бебето. Да. Се подготвят нещата. Неделята е сватбата. Чадъра да се вземи, да се постави, идват от селото, хората полагат, нали, този... Помагат. Се поставя готовката. Навес, да има навес. Да. Да, с навеса, завали нещо, маши. Да. Сцена трябва да има там за музиканти сцена. Тоест, вие нямате такова помещение, където не. Сватбата си е било с... И не само, и останалите по този принцип. И сега пак така стана модерно пак да се прави такива, нали... Да, по този начин. Импровизирани. От петък вече и останалите колят овце, мовце, казани... Няма с кюфтета, овце, курбан. Тук на тази площад беше това, така ли? Да, курбан, зели с пилешко, ние си имаме специалната кешке, където каджито. Каква е храната, супа. Нашата такава беше супа, фасул, зели с пилешко, курбан и житото. Ние му викаме кешкек. Това е деликатеса на селото. Вие житото при вас с захар са отготви, при нас не с захар. При нас с месо пилешко. Месо пилешко, солено така, с повече. Не.
Това е деликатеса на селото. Жито на гурхана Жито пшеница. стиля, Да, ще гурха. мисля. Да. И останалите Добре, ние колко сами не човека можем. при вашата сватба? Колко? 400 имало сигурно. 400? Чи повече, да. Че това вашето село 100 човека. Ами, трябва да- това как село трябва да е направиш такова. толкова? Истанбул, Бузовград, Павел Баня. Много сме пръснати. От различни места идват хората. Ма те са все от тука. Да, от Турция дойдоха, върнаха се. Не, тогава нямаше такова. Не беше свободно. Не. Да. А при вас музиката, вие плащате или както е... Не, ние си я плащаме, не каквото събере. Да сте извикали някаква Черпански оркестър. Българска. българска музика? Да. Вие, но те са свирили сигурно и български? Няма и турски, само български. Само български. Те популярни ли са тук и български песни? Да. За булена и за булката при нас. Булина, ма давай, нали, ходят, искат булката оттам. И Там от трябва да къща плащаш. вече е такова, Нали, да. който иска, нали, аз примерно трябва да ида да плащам. Нали, Плаща на булята. на волята там 5-10 лева, просто Като традиция, обичай. традиция, не е някакви суми да Не е плащаш. задължително. Платиш 5 лева, Братята, аз имах двама братя, те ме изведаха. Не, изглеждат от къща. Да. да. Чак, нали, рейв, такива неща няма. Или Става ти тежко. става ти тежко. А ти Да. всъщност като се ожени, къде отиде да живееш? Отя, да, тук. Ама имахте си построена къща или при неговото... Къща на родителите му. Той заедно Някаква с... стая имал самостоятелно. Да. Етажа горния. Горния етаж, те живеят долу. А целият етаж свободен. Да. И после си построихте вече ваша... Не, Всъщност си живеете в... да. И тя, кой Род- Постройки си направихме ние отделни там. Постройка. Пак са отделно мъжете и жените, нещо такова Ами, във вашите ритуали. При нас няма, обаче към Асеновград, те, нали? Като сме ходили, мъжете в отделни стаи, жените в отделни стаи се хранят. Да, т.е. Не сядат на едно. И там не е на маси да си. На маса не сядат, ми дето на паралия, викаме. Тава. Нали, примерно, направили баница в една голяма тава, всички от него гребат, идат. После друго, се в тави, няма чиния. Това вземат друга. Друго това слагат. вземат Той друго взимат на всички, всеки си взима в чин. Да, са микици преди вече Първият байрам. ден преди Първият ден, байрама. преди да почне Микици, байрам. тези микици са микици, раздаваш на комшиите, бая хора, колкото Да. можеш, с сладки работи. И тия, там. дето не могат да правят, аз като работя тук, нося на моите клиенти, дето нямат жени, дето никога не са яли, никога не могат да се направят. Тоест правиш много мекици на Да, цяло село и за да мога да им Комшиите, раздам. Нали, След втория ден се ходи вече на гробищата. ние нямаме джамия, ходим в гробишния парк. Преди този парк да ходим в гробишния парк, преди Байрама се задължават всички хора, които Да имат си починали чистят. там покойници, да са почисти гроба. Абсолютно чистичко. И всеки трябва се стреми да е чист. При нас е чистичко. при нас. Няма да организира кмета, че да се почисти гробишния да. за това по този начин. Ходи и тогава Те много хора не живеят тук, как си ги идват и Идват. почистят. И някой, знаят който не за може да празника. дойде, примерно, плаща на някой. Плаща си, за да се почисти на родата. За празника да е... Да е Почисти. чисто. И там ходи са молитви. Там имам бабички. Бабички, които ти плащаш, четат да- Коран, викаме ние. да Специални за такива работи и четат от книгите. Да. И после... И там се раздава, нали, бомбони, вафли, на вдовици или на всичките обикалящи раздава, докъдето стигне. Бомбони, вафли, каквото си взимал се раздава. И като се върне вече, посрещаш гости, ако имаш. Това Обядват. е празник, с който почитате мъртвите ли? Или Винаги се почитат мъртвици на Байрама. на Байрама. Байрама? Байрама, да. Байрама винаги. Всеки байрам, да. А имаме и друго такова. Курбан байрам, да. Те два байрама еднакво се прави. Онова бобата. Да. Байрам има сладкия байрам, дето Рамазан байрам и Курбан байрам. Вие сега за кой разказахте? За... И двата са еднакви.
Само, че на курбана са коли. Не, двата са еднакви. Става въпрос, нали, за Рамазан Байрам. Нали, Баклави. пакетите се правят по този начин на самия Байрам, където вече предните дни подготвят с всичките семейства, си правят баклави, маклави, каквото има. Ако идвайки някакви гости, да ги посрещнеш. Пак се събират семействата и семействата, близки, хората познати, идват. приятели, нали. Да. А за разликата в Курбан Байрам, пак по същия първия ден Арифе, деца казва, Пак мекици мекици. не се прави в празника, нали, деня, когато е Курбан Байрам, пак се ходи в гробишния парк, нали, молитвито и не се четат, връщайки се оттам, вече си са коли курбана, който има възможност и, нали, Който може. тогава Който може. този курбан, нали, преди да са коли, бабичката идва да му чете молитва за здраве, На курбана на самата овца чете молитва. да, на самата овца. Преди да С хавлия затваряш. И когато колеше животното, нямаш право да колиш изведнъж на 3 пъти. Един път дръпнеш, нали, с ножа, след втори път. Третия 3 пъти път. трябва да го Ама вие заколиш. можете ли да колите? Той коли. Да. Така ли? Да. Има си в една посока, трябва там на юго-исток, Не е ти лесно. трябва да гледа животното, за да колеше и такива работи. Да. След това И се нямаш дава право да такова помпиш, подсладена водичка на овцата. Лим курбана той раздаде, който раздаде, готви, посреща колеги, колежки там. едната страна и другата Другата страна за гости. Добре, имате ли овце в момента всяка къща? Ими купват, има, купват си. Практикува се на 3 годинки, на 5, Те и сега и по-рано. по-рано и пеленаче почнаха вече. Ама преди, нали, си имало човек, който прави тия работи, си нечия му викахме ние. А сега всеки гледа да е с образование, доктор, хирург да е. Има един, той водише от Александрово, той се занимава с тия работи, но човека е доктор. Не бе, за свинета, както преди, как... Преди не е бил доктор, просто си е бил кадърен. Който се разбира как да... За да е, че е бил. Може всеки е хупнал от пътя да го хваниш да го обрязва. Трябва да му Това са е ясни. опасно, да. Много. Може да стане... Когато свинят се прави, събираха 5-6 момчета, се прави сватба тогава. Как сватба? Сватба, сюнет, дюне. Сватбен. Какво значи сватба, сюнет? Сюнет, за сюнета за сватба. младоженците, Като- сватба за сюнет. За сюнета. Усещаш ли нещата? Ама пак играеш някакви... Да. Музиката свири, Музика. всичко си свири. Ядене, Добре, пиене, децата не ги ли е страх? И ми страх. Страх, ма, нали, тогава, който ходи на тази сватба, наредат ги на една редичка, всички, които ще ги обрязват. Добре, разкажете го, да, подред. С едни турби, аз така си спомням наше време. Бомбони, и те се радват, че събират цяла И турба се бомбони. обличат с специални носи. Малко ги замайват така. Да, машаллах. Машалла има. То нещо като дълги риски или как се нещо Да. като дълги риски, точно. Едно така. време така е било, ама сега по-лесно. И се подреждат момчета. Той се примерно. събират деца на една възраст Седем, горе-долу, Да. едновременно се извършва ритуала с всички. Примерно, на него, като са му правили тая сватба, те вашите, нали, платили. То се плаща. Сигурно, да. Платили на това, дето почина твоя набор, бе. Обличат го. Те нямали възможност и майка му рекла, нали, аз за здраве на сина ми, на него ще облича като него. Колко годишни са децата всъщност? 3, 5, 7, до 7 се правеше. До Има ли тази някаква възраст. дата или не? Не. Определя. Определя се примерно сватба, както кажем за младоженци. Тази сватба е за сюнет сватба. Да. С музика. Определя се дата, поръчва се музиката да има. Нали, идвайки музиката, събират се и децата в... Примерно, ние поръчваме музиката, идват, нали, хора, всички деца в нашата къща, нашия имот. И хората знаят, че ще има сватба сюнет. Тогава те се нареждат децата облечени с такива носи, нали, където ще се обрязват.
седат на столовете, постригват се, нали, има Браснар, който ги подстригва. Да. постригва, нали, всичките момчета и оттам построени там всички, които са дошли, направо имаме казан на всеки бомбони, вафли, пълни са това. На всяко момче, не само на 5-6 момчета, прямо всеки знае, а дета е такъв, са напълни. Няма ли писъци ревове? Чакай, Те писачи после. след това. Това е някъде Защото то рева. малки дечи са, то не може да, да... ама това е за ден. След това вече и хапват си, пиват си, остава вече свинята. Всеки по Свинчия къщите. идва, всеки по къщите. То ходи. всъщност се отива в къщата му и там Да, се да, извършва Да, този с свинята. инструмент. Да. Нали, но където сватбата се провежда, ти казвам. Първо си да. правиш, заедно, да. Веселбата. Веселбата и след това след обяд над вечер, вече суничията минават тази къща, другата, където са. Да. Където има. Те си подготвят стаите и там се провеждат, нали, това. Точно. Този сунет по този начин. Интересно. Айде. Да.